Ето едно XC60 с панорама, кожа, чисто нови гуми, перфектни дискове накладки, оригиналните джанти LED, естествено, 17 са. Колата е стъкло, може да ме видите, даже и аз се виждам. Боята е невероятна, в смисъл абсолютен оригинал, изглежда точно както трябва да изглежда една истинска кола, на такива километри, нали? 101 хиляди. Маняци сме малко на тия Volvo, имаме такива джипки доста, продаваме ги доста. Сега ще покажем тук да видите. Така. Всичките лампички светкат, проверете си, върнете си записа, светкат, като запали колата, съответно гаснат. Няма дефект, може да се провери на диагностика, автомобил е с 2 ключа, вътре имаме сервизна история, седалки, чисто нова, кожата не е мръднала изобщо, няма скъсано изгорено, такива неща не говорим и не коментираме. Работи безупречно, сменя скорости безупречно, има ксенон. Какво да ви кажа? Ще покажем сега вънка цялата. Отзад с две чисто нови гарненца, ама е така е, тия където са от границата на Италия и Швейцария няма точка, ръжда е така са. Отдолу светът. Мога да покажа, пак показваме гумите, перфектни. Тук съм го зумнал малко, за да може да се види хубаво за какво говориме. Колата отдолу е чисто нова, пак казвам, няма точка ръжда. Багажника естествено електрически, работи, имаме камера за заден ход. Това е за затваряне на багажник, имаме преграда. Тук отдолу предполагам имаме резервна гума. И така. Всичко е окей за момента. Да погледнем тази страница. И тук е невероятна. Отзад следи от употреба абсолютно никакви. Нарочно сме сгънали подглавника, няма проблем, те така се сгъват. Тавана е безупречен. С най-хубавия мотор е колата. Има коне, има вървене. Икономична е в същото време. Салонът може така на видеото да не ви изглежда добре, но искам да дойдете на живо да видите оригинални волани без никакви забележки, оригинални лостове, кожа. Кожата на снимките изглежда гадна, ама тя е естествена. И просто на самите снимки изглежда така, иначе е невероятна. Трябва да се види на живо колата. Заповядайте место и ще видите за какъв джип става на въпрос. Претендираме, че има топ състояние от повечето от 99% от такива джипки изкарани в България на неговите години. Имаме също така и по-новия вариант, който е R-Design. Имаме още един отзад, който е бял. Имаме Volvo, работиме с тия коли, разбираме ги и знаем, че това, което го предлагаме в момента е топ. Много трудно се намира такава джипка. Супер състояние за ценители.